Колко тематично щеше да бъде, ако бях успял да намеря Федора за този епизод? Не, няма да косплейвам Том Васъл, просто защото ще ми бъде много трудно да бъда чак толкова смотан. Това е момента, в който ако имах друг микрофон освен този, щях да го дропна и да монтирам тълпата от 8-та миля. Ще трябва да си го представите. Здравейте, вери на Карткор и добре дошли в поредния епизод на моя влог. Аз съм Ники и супер много се радвам да видя усмихнатите ви лица отново. В днешния епизод, като изключим кликбейт заглавието, ще си говорим за информация за нови настолни игри и в частност личностите, които разпространяват. Става дума за така наречените ревюъри и работата, която те вършат. И в частност един точно определен ревюър. Тъй като писаните материали в областта са мъртви или на доизживяване, ще си говорим основно за YouTube звезди, най-голямата от които е Чичо Том Васъл. Преди това, ако за първи път се сблъскате с канала ми, горещо ви препоръчвам да се сблъскате и с бутона за абониране, който се намира там долу. Освен това, може да зашлевите камбаната до него, ако искате да получавате известия всеки път, когато пускам ново видео. На всеки около 100 сабскрайбъра пускам томбола с награди, така че може и да намажете някоя друга настолна игра от цялата работа. Тъжната действителност на бордгеймерите е, че прекарваме много повече време в разглеждане и ресърч на нови игри, отколкото в игрането им. Признавам си, че и аз самия съм виновен в това. Игрите, които излизат всяка година, са толкова много като количество, че до някъде тази инвестиция във време е оправдана. Не искаме да си купим Animal upon Animal, когато на пазара има Blood Rage. Ако имате поне базови Google умения, на мен ми се иска да вярвам, че хората, които ме гледат, имат такива, то няма да ви е много трудно да стигнете до най-популярните личности в хобито, наречени с общото название ревюъри, и по-конкретно до човека шапката Том Васъл. Когато започнах да се интересувам от настолни игри във вече далечната 2011 година, в интернет можеха да се намерят основно видеята на Васъл, както и тези на Undead Viking. И докато последния прави супер подробни ревюта, човек не винаги може да отдели 45 плюс минути за мега задълбочените му анализи. Том Васъл от друга страна успя да комбинира успешно бързото обяснение на правилата с личното си мнение, което му донесе огромната популярност, на която се радва и до днес. Не споря, че този формат работи, но съм на мнение, че има много какво да се желая от него. От началото на Dice Tower до сега, ревютата на Том Васъл не са претърпели никаква еволюция. Ако сега отворя някои от последните видеа на канала му, мога да видя същата тази поредност от интро, Component Drop, което според мен е супер неуважително към играта, обяснение на правилата, две думи за качеството на компонентите и лично мнение. Да, както казах преди малко, този формат безспорно работи, но ако ти се налага да се освободяваш от него всеки ден, той много бързо става повторяем, предвидим и супер скучен. По-лошото е, че всичките нови средства, които Dice Tower разполага, единственото, за което не се дават пари, е качество на самото съдържание. Обзавеждат се нови студия и се инвестира в техника, което е супер, но човек би помислил, че с всичката тази реклама, Kickstarter кампании и парите на Stronghold Games под масата, Чичо Том би инвестирал малко повече в режисура и сценарии, които не са на ниво Soul Nerd в гараж. Вместо това се наемат нови кадри, като Social Justice плашилото и азиатка за Diversity. Единственото супер позитивно решение в последните няколко години беше наемането за постоянно на тези двама красавци, но и това в крайна сметка имаше обратен ефект, защото те само показаха тоталната липса на характер и харизма на Дон Василиньо. Винаги когато сипвам на дадена игра, обичам да дам адекватна алтернатива и не смятам, че това видео би било продуктивно, ако не направя нещо подобно. Васъл може да е смотан ревюър, но има доста други, които вършат неговата работа далеч по-добре и аз считам, че си струва да следите. Тъй като имам ограничено време за браузане в нета, тия 8 работни часа едва стигат. За мен би било оптимално, ако едно видео комбинира развлечение с полезната информация, която търся поначало. Ето за това съм огромен фен на канала на Shut Up and Sit Down, още от ранните им видеа снимани с VGA камера. Те вплитат правилата на игрите постепенно, дават мнението си ненатрапчиво и правят всичко, за да задържат вниманието на зрителя, както и да уловят темата на играта, която ревюират. В тази връзка горещо препоръчвам и канала на No Pun Included, които правят нещо подобно, но с добавения бонус, че там можеш да чуеш адекватното мнение на жена от хобито, която не е пред камерата, за да представлява някое малцинство. Не мога да пропусна и супер готиния Ричард Хем, известен в нашите географски ширини като Радо Шунката. Това е най-тъпата шега ever. Радо Runs True е най-добрият в обясняването на игри чрез разиграването на ходовете им. Може да говориш часове за древни детайли, които е забелязал в тях и са го изкефили. И нивото на ентертеймент в канала му страда единствено от това, че там липсват повече военни и конфликтни игри, просто защото жена му не се кефи на тях. Буу! И естествено не мога да пропусна най-голямата YouTube звезда, а именно Робърт.
Доста е лаконичен в ревютата си, основно се кефи на неща като Agricola и мечтата му е да направят настолна игра за огромен магазин, в който се продават мебели, стоки за дома и кюфтета, но въпреки това е доста по-интересен от постоянно повтарящата се рутина на Том Васел. Окей, гайс, това бяха моите мисли по темата Том Васел и неговите алтернативи. Не забравяйте, че нищо не ви спира да ме нахейтите в коментарите, ако сте на различно мнение от моето, т.е. ако сте на грешното. Както винаги, ако се кефите на това, което правя, може да ми го покажете като оставите един лайк, кажете ми колко съм красив в коментарите, споделите това видео с приятелите си или ме последвате в Facebook, Twitter или Instagram. Благодаря, че гледахте. Чао до следващия път. Thank you.